12 ученици от Казанлъшки училище се включиха в общинското управление днес. Те застанаха редом до кмета и заместник кметовете на общината, до служителите от общинската администрация. В часовете до 12 часа те успяха да влязат в ролята на управленци на община Казанлък, да се запознаят с проблемите и ежедневието на местната власт, да участват в работни срещи с кметове на населени места, с директори на културни институти и представители на местни управления и организации, да съставят документи, да определят възнаграждения, да разпределят финанси, да подготвят договори за сътрудничество между Казанлък и град Алжир. След приключване на работа, всеки един от тях сподели впечатленията си от ангажиментите на работното си място. Ето какво сподели младият кмет на Казанлък Яница Иванова за работата си в общинска администрация. Днешният ден за мен беше много вълнуващ, изпълнен с много емоции, много натоварен. Разбрахте? Разбрах, че работата на кмета е много-много трудна и отстрани винаги изглежда много по-лесно, отколкото всъщност е. Той има много задължения, много проблеми за решаване и много-много е трудно. В края на работният си ден младите управленци получиха сертификат за работата си, а младият кмет Яница Иванова получи от кмета Галина Стоянова знака на Казанлък и брошка с формата на роза, с пожеланието да носи брошката на абитуренския си бал като една от цариците роза на Казанлък. В края на инициативата всеки един от младежите написа на специален лист впечатленията си от работата в общинска администрация.